Абе, бате, каква е тази газова уредба? Ягуар, бе, че поудеме, бате. Селска работа от сега. Коли у Ягуар да тузи газова уредба, бе, българино, просто е щастен. Гледате ли турски сериали? Как ще гледат турски сериали? Поудева цяла България. Майка ми гледа, жена ми гледа, тъща ми гледа. Всички са резани. Каквото правят те, аз не го правим, защото аз не съм резеняк. Турски сериали. От центъра на София Джемия. Че поудева. Така, да се разбереме. Аз обичам порно, големи зомби, чекици. Какво не мога да кажа, чекици и цици ли, бе? На кой още сте оправили колата? Тошито Батков не кара, значи не го возят. Един път спреха точно е тук отпред пред нас, бате се знаха 15 говеда. Какво толкова му паза, бе, бате? Мостака ли, бе? Па този мостак да не е 300 000 евро, бе. Значи той слезна тук и нещо пуша мочи. Ей, лайнян мостак, ти не разбираш нищо. Нема да ме изнервяш, че вземе да събереш там какво имаш и да ходиш в Сомалия, си харчиш парите. Ей, Тодоре, Тодоре, даже и мостакът ти не е като мостак. И аз ще ти покажем какво е мостак, гледай са. Леко. Сега, де това ти е мостак? Взимаш го. Ти го, батеце, мостако. Пари ги уния, какво ти го говорят? Това не е лайнян мостак, а разкошен интимен мостак. Чингиби. Одобрявате ли планираното поскъпване на винетките? То косъм откъде остана, бе? От носа ли пили от мостако на батко, бе? Не трябва да има винетки, лепенки, стикери, паденки, шамари, купаци, минетки, шупон, какво ми говори, бе? Всички винетки, годишни, седмични, месечни, дневни, минутни, тополи, винетки. Спираме, господин милиционера и викам. Дайте он на колата, дайте он на гражданска, дай минетка, дай майси, дай газ, дай 20 лева, дай зето му, дай сперма. Искаш ли сперма? Искаш ли сперма? Разкошна, бяла сперма. Прелестна печата. Доклада на ДАНС. Доклада на ДАНС. Бойко казва, абе, Сергий, признай си, Сергий, признай си. Ако те опандизат, моя ти е по-леко, бате. Когато задницата ти е по-тежка, предницата ти се парзаля по леда, сещеше се. Сергий, не признай си, бе, ва? Сергий, да слушаш, че ще олепим до пето с петолъчки. Серго. Сергий. Омбре! Айде, Джингиби! Как сте, момчета? Как сте вие, колса? Джингиби! Върви ли Опела? Абе, дайте ще ударим едно рамо, бе! Давай! Абе, тук някоя Долче Габана, нали няма някоя дрежка да изкараме? Дай, пута, мадре! Само букуче не съм бил! Адега! Добра бригада сте вие на... Точно така! Мутри! Аре, лека работа, пичове! Всичко най-добро! Се кеджем, параба джем, хав му карай на вилица. Обаче ги пикнах всичките. Който е проблем? Ако пред теб само кофи. Да си нещо.